турнири вдяват светли. Обърнете се нататък. Липсват ми още две двойки. Айде, бръмбари, смело! Смело! 22, 23, 24, 25 и 26. Готови ли сме да връчваме медали? Връчваме медалите! Ето и комплексното класиране. На трето място се класира Йоан Теодор Ертов и Пламена Николова. Браво! Крачка напред номер 3. Номер 23. Благодаря. На второ място Иво Тодоров, София Видекова. Браво! Победители в тази възрастова категория Николай Танчев, Виктория Ковачева от Асеновград. Браво, децата! С усмивка към публиката, благодарим ви и ви желаем още успех! Нататък тръгвате се да дойдат 9 31, 32, 33, 34, 35, 36.